ето се моето момче. Ела. Значи имаш една много проста сцена. Идваш оттам, оглеждаш се, виждаш как още идват, поглеждаш на там и кадъра свършва, разбираш ли? Само се появяваш, поглеждаш на там, виждаш, че още идват и това е кадър, разбираш ли? Да, ма как така? Виж са, ако не можеш да се справиш с целия кадър, трябва да се появиш само да се усмихнеш пред аз не камерата. съм бе човек. Чакай малко, ще може ли да се справиш да се появиш и да се усмихнеш? Не знам бе, не знам, не съм как много не знаеш? сигурен. Може да не си сигурен. Взема се изпита, хвана някаква настинка. По-добре си лет на едно-две селфите за Фейсбук, аз съм стар все пак. Отиди и си почини, утре продължаваме снимките с теб. Хубаво де, щом толкова с настояш, ще отидем. Къде е следващия дубльор? Веднага го доведете тук. Аз съм дублера. Че ли си дубльора? Да, аз съм. Гледай сега, твоята сцена. Заставаш тук, където е бил истинския герой, засилваш се и скачаш от третия етаж. Хубаво де, това не може ли да го направи звездата? Как ще скача той? Ти лъж ли си? Виж, че е зет. В момента си прави селфите за Фейсбук. Нали за това ти плаща ми? Трябва ти да скочиш. Пък и представяш ли си той да скочи и да си развали маникюра? После ще знаеш за колко пари. Добре да ще скоча, но не е ли малко високо от третия етаж? Няма ли някакво безопасително въже, нещо да не се нараня? Не. Продуцентът не отпуска чак толкова висок бюджет. Хубаво да е. 3, 2, 1, екшън! Стана ли кадъра? Не, батерията на камерата падна. Трябва да скочиш пак. Ема моето момче, спокойно. Май пукнах дак. Ако не ми плащаха по 20 коня, хич нямаше да се занимавам. Стана ли? Не, сега го гледахме и не става. Трябва да скочиш пак. Скачай пак. Тоя път стана ли? Този път мисля, че се получи направо перфектно. Чудесно. Ти лут ли си, бе? Как така ще станал перфектно? Аз винаги съм с усмивка. Него да го видях да пада с усмивка. Искам пак. Сеш се. Ма вече нямам зъби. Какво недоволстваш? Като нямаш зъби, си уволнен. Даже няма ти и платим. А така, вън си от играта, братле. И понеже нямаме пари, за друг добро трябва да скачаш ти. Виждаш как идват лошите и кадъра свършва, разбираш ли? Чакай. Защо се веща? Този път се получи перфектно. Направо чудесно. Лут! Добре, това ще кажеш.